Така, епизод на Godcraft номер следващ. Сега ще заловим малко селенчета и ще започнем нашата невероятна къщичка. Не, само ще заловим, извините. Само ще заловим тук. Така че да. Така, аз сега ще разгледам рецептите. Или лавичките. Ей, Дани, колко рубита имаш, бе? Боби, ако ти останат рубита, ще ми ги дадеш ли? Да, бе, ето. За макостроителя ми той. Направи си брони? Да, бе. Добре. Че ще ги направя на блокчета. Мерси, Боби. Не, бъзкам. Вземи го, аз имам два. Добре. Арикато. Аригато. Разбира се. Имам 14 блокчета. Дали може да направим бикън с тия неща, май не? Да, бе, принцип би трябвало с всяка рода да става, ама. Ма те са малко такива измислени роди такива. Само. Не знам. Ти къде? И Боби ти къде и Даниел ти къде? Какво? Аз идвам за храна и дърво. Нали ще трябва моя милост да строи по някое време там. Къща от... Да изгорим кравите. Нямам запалка. Между има някакви фантастични оръжия, трябва да видим как ги направим. Ще много готини. Само че сам съм ги виждал на картинка. Манджа. Чай. Какой? Каситерите фрагмент. Той аз не го знам какой. Какво това И аз не знам, брат. Ние го събирахме до сега, ама нямам представа. Има 22 от него, Иво. Аз имам 27. Абе, брат, той не зарично. Тъй ли? Добре. Ще го проверим на някой рецепт. Чай, какво ти? Та Руби кръка чупи това? А тя по-хубаво дори от Дайва, бе, баси. Аз ако ме ранкирка, ще си правя от Рубите. Той баси е ефикасното, брат. Да не, виждам те. Гном такъв. Да, аз се отличавам. Ей, Боби, ела за малко. Леле, верно като сме червени. Дай да финиш на дървото. Къде? Мога да ти дам всякакви каски, брат. Мога да дам циган. Ако искаш ела с нас, ако искаш се отдели, аз не те спирам. Ще дойде. Аз нищо не съм почнал от Паратейч. По принцип, за сега ще превършам да бягаш, защото никъде има нови плеери, могат да грифят, ако няма клейм. Аз ще обясня сега как да направиш клейм. Ако си спомням, защото то е малко сложно. Значи тук клеймовете не са... Трябва да слагаш ресурс. Да, ето, ще да клеймнеш територия с чест, диаманти и какво беше? Да, или айрон. Зато и ще направя с Даниел айрон ферма, в чем е. От другата страна точно има село. Всъщност, чакай сега искам да видя рецептите. Дани, може да правим обсидиан дрехи. Да, ама са много тежки, ще сме много бавни. Добре, аз направим аметист. Айди. Трябва да чим за Netherite, брат. Последно Netherite или това ще правим? Не ще направим Netherite, ама сега ще помня аметист. Те са по-тъпи Netherite, ама нищо. Те са по-готини. Че са по-хубави от Netherite сега. Да, знам. Абе, по-готини, брат, не знам. Тъй. Oh yeah. И защо имам 3 гнезда? Иво, това нещо на ко ми напомня? На какво? На уга-буга. Да, наистина. Някакви си странни роди, не ги разбирам и си правим някакви... Нали? Опа, Боби, ти на Даниел. Бърках ви.
Той ние горките умряхме там 50 пъти да ги вземте скъпани прости. Боби не така, Боби. Ето. Вече сме лилави, брат. Мога драги отсетим с стримове, да станат по-готини. О, с... Да, те ще станат по-готини. С недарайт. Айди, Боби. Айди, Дани. Давай, чучко. Не. На него няма ли да му дадеш? Няма ли да стигне за още? Нямам повече. Аз съм червен, аз само кръв виждам. Не се притеснявайте. Трябва да ви направя обаче миньорски каски. Аз искам, да. Боби, виж от твое ляво кой има. От твое ляво аз поглеждам надясно. Замъч. Много готино. Нали? Нищо, че половината не ми е заредило. Не. Ела по-близо. Трябва да го видиш, толкова много се занимавах. Мислиш ли? Не, брат, просто... Опа. Просто служи... Нали както е с различен камък, на едно място го направи на свастика. Аре, стига. Ива, обсидиан таковата дава солнес, където и просто трябва да ти е... О, шит, добре, даш коша. Ще трябва да го сложиш другата ръка, как е? Пакета е, ама като се стоиш в двете ръце още по-ичи. Я да, бе. Боби, искаш ли ти? Ти е лудо страй. Да, ти солнес. Страхотно. Имаш ще някакъв луд. Enchant Mending. Да, минус 10 косто. Той трябва да изчита, ама... Той ако беше анархичен сервер, тук са... Боби, тук май няма начин да се изключи PvP-то, тъй че ако срещнеш някой някъде си, трябва да го отрепиш. Мога да убивам хора без наказание? Мисля. Аре, изгорю е. Пак крава. Добре, търсим роби. Коти! Нямам риба. Fuck you! Аз имам! Чакай, бе. Намерси. Не знам дали ще стигна с трия, ама. Хора, бе. Те са всичките носовати. Мене ли питаш? Ето тук са двама, дай да ги вземем. Ще ги бриднем. Аре, коя е тази котка ела тук е? Ай, глео. Yes! От първото! Браво, бе. Дани, жив и здрав да си човек. Дани, ти удееш риба, бе, бас уде. Не се взех да ям, ама това е по-важно. Нали? Да вземем вилиджери. Ейки, Измина, прави си лодка. Да, ги изкраднем. За лодката. За лодката казах. За лодката е. Не е останата лодката. Тей. А те ще стоят толкова смирно, бе. Шо не шават? Ясно. Аз взех вече един. Да, трябват ни двама, няма нос. Аз взех 3. 126. Ма прибери го един, защото ще го изядат. 411. Страхотно. Какво направи, бой? Оставям си котката тук и като си направя дом ще си я взема. Добре. Вие къде сте? Ние сме с едни лодки вили... Бално. Ще сурам тук долу. Боби, искаш ли да дойдеш при мен и да вземеш единия вилджер? Ме разбира си, много, ама хубаво. Това ли не трябва само хубаво? Не, нещо, нека Боби... Той с водата и такова нагоре. Това... Защото спалне по-нависоко. Иво, това май не работи в джавата. Работи, бе, как да не работи? В джавата работи ли? Да, бе, просто ние може срещу течението да караме. Аре, ела. Боби, здравей. Аре, бе, Дани, къде си?
тук съм. Е, тук служи вода и тук горе. И Боби то се пробва да кара на тук. Я пробвай, бе. Добре. Да, ма трябва малко такъв ъгъл, че то се прицелиш. Сега си един събирателен завой и ще стане. Чулотка не съм карал сурно, откакто играх на телефон. Ари! Да, Данито беше прав. Май ще трябва да направим Майнкарт. Че, фани го това. Фани го. Излез ли от. Знаеш, кога да направим Майнкарт с Рилс? Еми... Майнкарт с Рилс, дай. Тейшен. Ани, къде ще го правим? Къде ще го правим? На спаун. Всъщност, знаеш кога? Да си направим първо клема и тогава да ги... Земята на замъкостроител. Леле. Да. Аз защо не го виждам това? Както и отгоре е си едно като на живота, ама добре. не е червено, а жълто. Видях го. Нямаш право на това, не мога да ти отворя честа. Първото е на корена на CRC. Чай момента се опитам да разбера какво става. Стига сама буталя, не мога да ти. Аха, ясно, така трябва да го направя. Of Trispec Iron. Как е жълта, момчета? Малко трябва да чакам. Да. Нямам търпение се заиграят хора да мога ги трепим. Само че ти лавото е прекалено лесно се за... Да, така. Ама не, знаеш кое нещо? Ти не е като Недарайта. Недарайта, нали, не могат да бутат. С това нещо може, я излез от тук. Ява тук. Да, виж, мога да бутам, с Недарайта не мога. Недарайта ето има плюса. Това, че не гори? Да, също. Недарайта също е по-добре. Само гарменето му е да го унищожи. Изчупвай. Така. Правиш сега го правиш по... Чудесно! 10 часа! Супер сме хора, вече ме клиент, сега трябва да ви добавя. 10 часа ще е твое или какво? 10 часа е мое, освен... слам го... и ти... часа. За 10 часа ще е твой и като му сложиш в вчера продължава. И ще стане за... Да, трябва първо да го презареждам, за да стига да ги мое. О, боже, господи. И какво е? Това ще направим, нали ще направим Iron ферма. Директно ще я свържем с хопър за честа. Това е много малко, бе. Как е много малко? Кое е много малко? Чапа ти ги... Ама не, аз просто не съм добавил... Мисля, да, аз мога да добавям още чънко е спок. Чай иди. Чай сега търся как да ви добавя. Say invite Bobby the Great. Да, Боби, приеми. Accept напиши. Да. Само не иди кради от честа, защото ще ми чупиш клейма. Аха. Общо предмети, те... Оставащото време, те... Инфо. Ти имаш една зона и два участника. Гориво. Не, Боби, виж, гориво. Гориво, брат. Къде е? Какво? Чакай. На табелката прочети гориво. Леле. Да се многоете. Сам ще хубаво да направим дупка. Че съм сигурен, че зомбитата ни... Ива! Я виж котурих. Има ли
57 Това руди. не мисля, че работи така. Ами виж, един ден, 15 часа, 36 минути. Мисля, А, че what? работи. Кют ли си, бе? Кой ще се занимаваме с Айран? Не, ще направим все пак Айран ферма. Той с Iron голема начин, нали? Да. Не, той е лесно според. според. Много ме мързи. Аз ще го направя. Само трябва да донесем вилиджерите. Ти ако Да, и искаш винаги можеш да направиш до нас нещо. В другия парцел и там. В другия Ама парцел трябва и там, да направиш аз натам виждам само три клин. лампи, друго не виждам. Не бе, виж и тук. Не бе, то между пътя реално е парцелите са между пътищата е тук. Той е втория по големина парцел, мисля, че. Даже ако не и първия. Аха. Сега тук ще трябва да направим фермите. Мисля, тук просто ще направим ферми на спална, де да са нашите, защото Вие си имате къщи мъщи такосто. също какво? Къщи мъщи имате си викам. Ма близо ли са? Ние нямаме къщи. Как нямате къщи? Ами, ние Какво? джойнахме и директно скочихме умината. Аха. И някой сте мега цепен, те ама без къща. Дали си бездомни. Разбирам. И тук има нобой. Добре, да ги откраднем. Тук дали може да се даш на него всички да спим? Да, Да. сигурно. И са ги откраднем. Добре, тук няма. Това вилиджер не влиза в отказ. И тук няма. Или с отказ. Опа, Боби. Онър иска да ти приказва, Боби. Какво, къде? Очата. Сървър. Сървъра за ся. Сървър. Те сега те с много трябва да ги изложим да дойдат. Айде, има легло, Ето няма легло тук, брат. Събия с Ендърмен. Не. Аз също не, ти си хубави, брат, ще притрепиш. Ти искат да се натискат, ама не искат да влядат тъпия Майнкрафт. Да. Аре, мърдай. Никой няма да купи. Роб. Негър! Я го шлапни. Но... Аре, Аре. ще се сети. А той там ли ще го използваме, защото той... Ту стапанар не дропна. Той е с Баси. професия. Няма, ние ще ги спомним само да бридам и да правим. Тя не... Това вруша много. Да, гледай коста. Опа! Но не го бута от Майнкрафт. Не, чувам скелет. Аз ще го убия. Добре. То слък тук за кой е? Само аз ли съм мисля, че ще не ви даде никакъв слон, не споче. Давай, 10% дава. 10%. Не се усещам Yes. много, ама аз не обичам. Но добра идея. Може ли само се... Той. Ти слагаш преди, чупиш отзади. Могат ли се пренасят животни, в смисъл да си ги носиш в ръце? Не. Трябва с Майнкрафт, ако искаш. Чай, тя котката те следва те ли иначе? Давай, ама като я знам, ти ще се отдай някъде. Не бе, тя се телепортва буквално до тебе. Няу. Тук си. Добре. Само че... Да. Хора, това... Добре, то ще работи все още. Разбира се. Сте инженери, момчета. Най-великите инженери. Така както трябва да го измисля, нямам представа. Чай.
Там догоре на леглото ли? Да, трябва да отворим дупката вътре. Чакай. Дай от тук. Не бе, Иво. Виж ни Кое? къде го минаваме. Много напреди. Не е проблем. После то стреля. И ние ще пъхнем. Разбира се. Чакай, че аз паднах да го пута. Брат, не мога го путна. Баси чуфлека. Отивам да ям, че ми свърши спринта тука. Сега, аз не го путай директно в дупката. Не. Чупи му майнкарта, той сам ще падне. Че да не цапна него. Сега се събуди би трябвало да падне в леглото. Ако не падне, ще бъде много забавно. Би трябвало. Дай да щупим той тук. Дай сега другия. Ами... Майнкарта му замина на този. Ти си с майнкарт. Чекай. Къде му замина майнкарт? Не е ли от тебе? Аз не нямам майнкарта. А, да. И аз нямам. Добре. Добре, бутай го там. Той ни... Добре, аз стигам до селото, точно едно толкова с малко хил. И какво сте го направили, бе? Какво да има? Ти си единствения, който е бил селянин в сервера. Да, верно. Беше го едно зомби, верно. Добре, аз стигам да взема желязото, да не го стакам. Добре, и всяка стане ден ще паднат, те ли? И трябва, брат. Дали има инструменти от обсидиан? Да, май да. Дай се направим, брат. Най-вероятно ще ни такова да се словаме. На кого му пука, ако имаме кирка от обсидиан? Защо диамантеният чук стои при секцията на кирките? Ами виж сега, Иво има обсидиан броня. Чай, какво? What? Ами не виждам инструменти. Диамантеният чук мисля, че май е някакво между брадва и такова, нямам представа. За какво са ползва. Инструменти дали има? Инструменти? Не видях за инструменти, мога да направя... Знаеш какво, да си направим ударка метист. Ударка метист сме си направили броня. Не бе инструменти. Това е добре. Идвам. Ама трябва на него да направим броня. Да, но нямам достатъчно за броня. Аз имам за... такава, за... обсидиан броня. Направим обсидиан броня, ако иска. Макар че едва ли ще искаш, защото това ще е много доса. Много сложно. Тя не е... Той ще е като недър, добре, само дето ще е бавен. Минус 10 спид, минус 10... много. 1, 2, 3, 40 с щита 50. Минус... 50% спид. Ние ако му хвърлим пошанка на Turtle Master, той си има просто едно място като статуя. Мой пробваме. Искаш ли? Аз ще направя, ма... Дайде. Къде е крафтинга? Аз имам 2, чакай. Леля майко. Къде си? Какво? Даниеле! Даниеле. Искам да видиш колко бързо удара той. Боби, че ги взе. Чай. Да видиш колко бързо удара. Йоу! Я ще направиш кемеш. Това удря малко по-бавно от ръка. Между другото, Боби. О. Боби.
Оле, Боби. Ей си един меч, ей ти един меч поне. О, майко! Ето меч. Даниел, ето. В момента тичам! Тичам, брат, тичам! Аз съм по-бърз ходейки, бе. Ужас! Майко! С качани малко Поне си бе по-добре. смъртен, брат. Боби, аз Оле ли? Я излез тук да видим колко дим ще му ти набия с това. Ти между другото взехте мечове. Всички си взехте мечовете и да ви направих, не? Да, бе. Дарк Аметист, да. Добре. Удари, Оле, това е много опи. Я ти ма би, Колко между другото на... О, мале, това е много... Боби, между другото, колко армор? Пълен ти армора? Давай пълене. Плюс Добре, 5 тия армор, брони плюс май са 2 по-добри армор от аметиста. фитнес. Защото аз ти вземам едно сърце и ти ми взимаш сърце. А ти ми взе сърце, ама чак на третия удар, май. Добре, ти си много здрав. Ти си танка, брат. Айде. Малко бавен за танка, ма. Нищо. О, това е много по-такова, бе. Обсидиан бронята е много по-дебела от нашата. Дарк Аметист. Да, знам. Зато и трябва да се направим недаред. Чай, не да рейд. Така. Тя има повече тъфнес. Има повече тъфнес, ама... Ама не забавя. И не ни забавя, ама твато армора е повече. Ако стане, бе? Не! Да, не мога да го сваля. Няма Аз тели Майнкарта. Аз пазявам Майнкарта, ама няма лодка. Имам лодка. Бързо Аз Майнкарта. имам лодки, А, да. чакай. Ти го пати се връщат. Те стават... Не. Единия го фана. Не, те ето го. Те станаха такива. Щупил Няма ме и значение, тук. никой не му по какви са. Да, тези на никой Те се следват да тук да се таковат. Да са, да. Да се чувстват. Брат, да го настигна тъпя селянин, аз трябваше да си махна бронята. Боби, ти си по-бърз с лодка, бе. Да, знам. Добре, стойте. Знаеш кой направо както е в лодката, те ще го... Стой. Дай Майнкарта. Дай Майнкарта. Трябва да им си намерим тримове, трябва да им при Ордена. Уорден? Боби, стойте. Айде, Боби. Дай газ. Не може да Не, Боби, ти има смачка. Я стане. Дай само ще го такова, защото мен има смачка, бе, двамата ма. Аз мога ли просто, ако съм с фотката? Не мисля, че това работи. Добре, трябва да щупим лодката. What? Да го фръкна ти, бе. Чай малко, стой. Малко, едното е в другото и не мога го щупя. Така. Той не иска да влиза. Аз си наглеса, брат. За това беше пълен музикизъл. Да се мъчим да ги носим тук и накара да избягат. Добре. Така, сега ще правим. Аз имам 15-20 минути на разположение. В смисъл, трябва да спираш от след малко. Ще ходя на фитнес. Да, днеска неделя. Ти ходиш. Yes. Нест. Чай, откъде имаме гнезда, бе? Аз не знам, аз имах 3 и си ги сложих от честа да има. Дори не разбрах от съм ги взел. Сигурно де чупих дърво там. Не знам, тук ще да. Май са полза храна, знаеш ли? Гнездото от пръчките. Да, бе. Мисля, че се слага някаква манджа се прави вътре. Няма като купичка. Добре, да пробвам да ги бридим, да фървим някаква... Аз манджа нямам. Чакай, мога да направя, чакай, стой. В селото нямаш ли някакви хейби, бе? Май Не не. съм гледал. Мога ли направя на ферма? Ето тук ще направя на ферма за 10 секунди. Чакай. Млъкни. Не съм играл от година. Млъкни. Чакай се. Айко, мила.
Да, имам още много семена аз. Да, сега има би. И аз постави тук вода, ето тук вода, постави тук. Еми имам едно хляб. Мен ще поставиш ли вода, бе? Няма, Добре, ти нямаш Те с вода. хляб ядат ли? Какво ядат те? Да, хляб ядат, ама трябва ни още. Боби, я ми Такова? насам, 4 насам, 4 насам, 4 насам. Чай се, но... Всъщност не е нужно. Да, стига толкова. И сега е тук между тях просто. Ето ти място между тях. Между двете. Като матрица. Единия лети, другия е бавен на гадулка. Смятай. Да знам, виж как си гледат. Тук стали си носа, големия нос. Кевапчести. Така. Защо и двамата ме гледат толкова зазърточено? Махнаха се. Сега Ама ме им гледат. пречете, Брат, виж го трябва как ми да- гледа каза, Май им трябва повече манджа, за да го направят. Моркови! Трябва да направим. Имах моркови. Ами виж сега, като направят поколение, ще правим роби, които да правят автоматично. Да, така е. Тия двамата, те автоматично правят още. И тия роби автоматично ще отидат в военни джери и ще стане милион. Това е. Искам да ти кажа, че нищо не ти разбрах. Икономика. Ще владеем света. Искам да ти кажа, че микрофона ти прекъсва през 2 секунди и нищо не ти разбрах. Но значи селяните ще правят други селяни, които автоматично ще правят там ферми-мерми и автоматично ще отиват на затворници или нещо подобно. Значи тези два вилиджера ще правят малки вилиджери. Тези вилиджери ще ги експлорираме да правят. пак ти забивам. Тези моркови автоматично ще се хвърлят върху ето тези двамата тук. И те ще правят, те понеже имат моркови, ще правят още селяни. И тези селяни вече мога да ги продаваме, защото просто имаме ферма за... Трябва да направим след там. Да, след там в Godcraft. Това е гениално. Да, селяни. Много тъпи селяни. Ама, какво такова? Сливтаун. Това е началото на Сливтаун. Помнете ми думата. Аде, чао.